телефонът ми беше умрял тук, да реших да направя този voiceover, за да не губя клипа, който ви се обикновено спечеля тази игра с имамски на Nautius и всеки път, когато го кажа това нещо, губим играта. So, this time I'm giving my best. Опитвам, поне. И не, опитът ми не е винаги успешен, понякога умирам по този тъп начин. Тук за това ви давам карт-бланш да ме наредите както си искате, но бронз е за това. Бронз за живот, бронз за да се забавляваш, бронз да умираш по тъпи начини. Толкова пиано плейна, че и Лард сложи. Тук идея си нямам какво ви казвам, така го оставям. Както вече сте разбрали, щом съм снимала този клип, щом съм го качила, значи съм си купила скина на Nautius. Естествено, трябваше да отида да си взема и розовата хрома. И направих го, взех си го, така че честито ми и толкова за тази вечер.